Сестрице. Та да те попитам. Да, кажи. Ти урока ли си научила? Да, толкова е забавно да уча. Ти си голяма зубърка. И обичам да съм такава. Добре, Цяло, кажи ми. че всички мислят, че съм смотана. Ами, съси, че ти си смотана. Какво е хлорофил, ми кажи? Хлорофил е... Чакай малко. Да си припомня съвсем маничко. Сега ще излиза на учебника на сестра си и да видим как ще реагира. Толкова се учи! Този учебник! Ето за това ти си смотана, сестро. Нападен! Благодаря ти. И така, това беше сестра ми, която е много такава. Сестра ми е толкова готина. Жалко, че не си учи уроците, но всички момчета са луднали по нея. Абе, мислят мен за смотана!